Здравейте и здравейте, приятели! Днес ще снимаме Pocket Arcade. Ето я, не знам защо е така. Готина е според мен, ама не е най-яката игра. Така. Ето сега заради. Ето, имам Daily Challenge. Имам 80, Enjoy. Може да ги умножите, но сега интернета не знам какво става. И така. Сега тук е играта, дето хваща играчки с една ръка. Тук е, не знам какво се прави там. Тук удряш едни извънземни. Тук вкарваш това. Тук е галерията ми. Там вкарваш баскетбол, баскетбол. Тук е и галерията ми с всички събрани играчки от първата игра. Ето ги. Пилетата почти съм ги събрала. Ще едно. И тук също гледай Никината и моя астронавт. Еднорогчета. Две. Почти всички. Таралещи. Жирафите. Те извънземни трудни. И един бластер. Играе с дето хващаш играчки. Да, бе. Тя е яка. Тук е някакъв. Той следва продължение. И скоро ще. Ето, сака се. Не винаги успява да хваща. Да, ето сега успях първи. Искам, те зареждат играчки, пускат ги отгоре. Ето, сега нищо няма хвана. Той ти дадат по една паричка. Гадни са малко. Ето го последното ми пиле ли беше той? Къде? Ще пилет, за да не го хвана. Не успях. Арде. Нали? Нищо. Когато някоя играчка заседне, отдолу едва едно нещо и я удря. И ужасно. Пиле. Аре бе, взех нещо. Твоето и паяк черното. Ти не монстра. Нищо, че вече го имам. Нищо. Лай. Парички те дава. Той е втората ми. Не съща. Вземи То е шейк пиленцето. искам. Ето и купченце ще взема. Много е сладичко. О, харе бе. Само си помня. Той какво е така? Пиле! Не е пиле. Не ме интересува какво. Виж. Тия панделки се опитам да ги взема. Защо е толкова? Вземи пилето последното ти. Не, те скоро трябва да ми заредят вече играчки. Две в едно. Едно в едно. Две в едно хвана. Да. Едно в едно пусна. Не задължаваме, за да хванем това пиле. Лодки. Лодките са тъпи. И нищо не хвана. Ще си изхабя парите. 83 пари ще изхабим. Много далечко. То са до ледено да го взема. И не успях. Така, добре. Така, да го хванем. Аре бе, трябва да хвана поне една играчка. Да ме заредят вече. Yes! Yes, бе. То старалеш ще го взема сега, ама след малко. Сега ще се разбъркат всички играчки. Не. Купче! И аз хванах купченце. Така. Ето го таралежа и също.
Той е дебел, нали? Лесно се хваща. Ето. Вики кимоната. Чихо е, Никол, сега. Нещо ми е прецакано. Сигурно защото снимам. Е малко трудно. Аре, бе! Какво фанах? Някаква тъпа лодка. Що е толкова прецакано? Нищо. Снимам сигурно. Не знам. Опаля. Нищо. Какво фанахме? Това е извънземно. Yes. Спях. Ето и прасе трябва да вземем. Аре, бе, латара лещи. Какво взехме? Какво стана? Yes! Yes! Yes. Така, сега ще вземем ето това прасе, защото ми е май едно от последните прасеца. Спяхме ли? Да. Тук има, това е, сега мисля, че да са такова от играчки, то е бомбата. Чакайте да ви покажа. И то е, има магнит, ще го използвам. Ето тук е играчките и пускам. То е магнит. Свършили. Yes. Струва 20 пари. Искам да хвана това каквото и да е. Това черното ме едва ли ще успее. Котка мотка. Никол. Тази кола не е зле. Не. И това беше епизодът. Това беше от мен и чао.